Търсите ли отговор на въпроси, свързани с физическото и психическото ви здраве? Имали ли сте необясними симптоми и състояния, които ви спират да живеете живота на мечтите ви? Здравето е вашето естествено състояние и вие можете да си го върнете обратно. Силата е в отговорите, а отговорите са в детайлите. Добре дошли в подкаста на Си и Кредо "Детайлите са от значение", в който ще научавате полезна информация от лечителя медиум Антони Уилям с мен, Надя Геловска. Здравейте и добре дошли в подкаста на Си и Кредо "Детайлите са от значение", където ще си говорим за информацията от Антони Уилям, лечителя медиум. Защо отделям цял подкаст за него и защо реших да го следвам и да споделям това, което съм научила с вас. И така, кой е Антони Уилям? Мисля, че всички, които ме следят в социалните мрежи или в моя сайт siikredo.com, знаят, че напоследък, в последните 3 години, споделям много информация, свързана с неговите книги, свързана с начини за лечение, които той предоставя и които са проработили за много хора, не само за мен. Антони Уилям е лечител медиум от Съединените щати, който е написал 8 дебели книги за здравето, в които има изключително ценна информация за много хронични заболявания и необясними симптоми, които често пъти официалната медицина не успява да излекува, за съжаление. Антони Уилям също така е лечител, който преди години, до 2016 година, е давал лични консултации на хора, които са идвали непрекъснато при него, но от 2016 година насам решава да пише книги, в които да систематизира и да събере цялата информация, която е получил, ще кажа след малко как, е получил през годините. И така, как Антони получава своята информация, как всъщност се здобива с този дар, той самият разказва в първата си книга "Лечителят медиум", първото издание, разказва, че на възраст 4 годинки, една невръстна възраст, е посетен, или така да се каже, да получава информация от нещо, което той нарича духът на състраданието. Това не е човек или глас, който е вътре в главата му. Той казва, че чува този глас отвън, все едно някой му говори на ухото, и от тогава, на възраст 4 годинки, започва да получава здравна информация за себе си и за всички около него. И така, първият, който диагностицира, е неговата баба, която по това време има рак на белия дроб, и Антони, едно невръстно дете на 4 годинки, и казва тази диагноза пред всички на вечеря, което е много изненадващо. Никой не вярва по това време, но диагнозата е потвърдена и така започва неговото приключение, всъщност неговата да изпълнява мисията на неговия живот. Информацията в момента е напълно безплатна в неговия сайт. Всеки може да прочете. Аз превеждам статиите му на български език за тези, които не разбират английски. Също така той има много подкаст епизоди, много радиошоута, които са по-стари. Също така YouTube епизоди. Можете да видите неговия официален канал в YouTube, и за тези, които искат повече информация на английски. Когато кажем Антони Уилям или го напишем в търсачката в Google, излиза The Celery Guy. Извинявам се за чуждиците, но човека с сока от целина, всъщност. Той е основател на движението за пиене на сок от целина по целия свят, което за щастие достигна и нашата страна. Така в последните години все повече хора следват неговите съвети и получават изцеление.
Но той не е само основател на движението за пиене на сок от целина. Неговите книги, неговите подкасти и информацията, която предоставя, са пълни с здравни инструменти, които можем да използваме във всекидневието си, които ни помагат да се освободим от различни симптоми и хронични състояния, които много хора носят дълги години, за съжаление, със себе си. Така че това, което можете да научите от него, са не само хранителни съвети и рецепти, и той всъщност на сайта има изключително много, хиляди рецепти, но и много медитации, много спиритуална, духовна информация за връзка с ангели, за връзка с нашата душа, с нашия дух. И така човек може да получи желаното изцеление не само на физическо ниво, а и на духовно ниво, което всъщност е много важно. Информацията от Антони не е негова, не е произведена от човек, а е спусната от дух. И това притеснява много хора. Тук може би е мястото да кажа, че хората, които не вярват, също могат да получат изцеление. Не е нужно да вярвате, но вярата все пак ще даде едно изцеление на вашата душа, така да се каже. Антони е един пророк на нашето време и заслужава това звание не само заради многобройните изцеления, които е направил на живо, но и заради информацията, която разпространява дори в момента напълно безплатно. Книгите, въпреки че струват някакви пари, могат да бъдат взети и от библиотеката и спокойно да бъдат прочетени пак безплатно. Така че силата всъщност в тази информация се крие в отговорите. Отговорите, които дават спокойствие, дават сила, дават това, което, за съжаление, официалната наука и изследванията често пъти не се умяват да ни дадат. Това спокойствие дава една сигурна почва за изцелението, дава сила да продължаваме да вършим това, което е полезно за нашето тяло и за нашия дух, и да бъдем упорити, да бъдем постоянни в режима. Защото това всъщност е основата на този режим, упоритостта, постоянството и малките стъпки към здравето. По този начин, стъпка по стъпка, ние си връщаме загубената енергия обратно към нас и се връщаме към нашето естествено състояние и естествено право да бъдем здрави и щастливи, да живеем живота, който наистина мечтаем. Много хора казват, че режимът на Антони Уилям е рестриктивен, ограничаващ, но всъщност става въпрос за разбиране на нещата, не за ограничения. А става въпрос да разбираме за това, кое ни лекува и кое ни разболява. Как можем да се справим с корена на проблема, с истинските причини за нашите състояния, а не просто да пием поредното хапче за даден симптом. Всичко, цялата концепция, която той излага, не защитава дадена система от вярвания, не защитава веганството, не защитава суровоядството или плодоядството, не е срещу хората, които ядат месо, не е срещу различните диети. Тя може да помогне на всеки един човек, независимо от неговите вярвания, независимо от храненето, което също е много важно да знаем кое от нашия хладилник ни разболява и кое ни лекува. Пак го повтарям това, защото е наистина важно. Хладилникът може да се превърне в наше основно средство за лечение. Това, което слагаме в чинията, всъщност се превръща в гориво или за това, което ни разболява, или за това, което ни лекува. Първо, в режима има изключително много готвени храни, готвени ястия, които са много вкусни. А второ, много хора, които са на месояден режим, все още ядат месо, спазват режима, спазват препоръките и се лекуват. Значи това е възможно, стига да се спазват някои прости правила, които са изложени в книгите, да се избягват мазнините поне до обяд. Това е основно, може би ще поговорим за това в отделен подкаст, защото темата е много голяма. Това е все пак само увод в цялата система. Това е една огромна борба
между доброто и злото, всъщност между дезинформацията, която ни кара да сме болни и нещастни, и информацията, която, за съжаление, се губи в това безкрайно море от възможности, от диети, от модерни тенденции и често пъти остава незабелязана. Накратко, такъв беше и моят случай с откриването на информацията от Антони. Това стана през 2020 година, след прекарване на модерната болест. Просто имах симптоми, които не очумяваха и не се повлияваха от други начини на лечение. И така прочетох първата книга на Антони. В този момент ми беше изпратена по някакъв начин. Аз вярвам, че не случайно. И намерих изцеление не само на този проблем, който имах тогава, ами и на други, които носех с мен през годините. Хората, които ме познават, знаят, че аз бях доста алергичен човек. Знаят как пролетно време просто не можех да изляза навън и постоянно кихах и очите ми сълзяха. И за мен пролета беше много страховит сезон заради нещата, които изпитвах. И съответно през годините съм търсила всякакви алтернативни лечения и традиционни, и съм правила терапии и какво ли не, но нищо не е дало всъщност резултат. Докато не започнах да спазвам режима, но не ме разбирайте, че всичко е започнало да се променя от втория ден или от втората седмица, но напротив, беше нужно повече от половин година, за да усетя подобрения в състоянието ми. И вече 1 година за пълно излекуване на хроничните симптоми. Говорим за алергиите и за други хронични състояния, като, например, проблеми с храносмилането, такива неща като нередовен стомах и така нататък. Тези се повлияват по-бързо, проблемите с храносмилателната система, и може би тук ще отделя отделен епизод. Впрочем, много ще се радвам и ще съм благодарна да ми пишете, да се свържете с мен в социалните мрежи, за да ми кажете какви теми бихте искали да обсъдя, за какво искате да ви поговоря, защото за всяко нещо, което споменавам, може да се отдели специален епизод. Така че аз започвам да прилагам не само сока от целина, а и много други лечебни инструменти, като смутито за изчистване от тежки метали, като нискомазнинна, дори мога да кажа безмазнинна диета, начин на хранене, промяна на начина на готвене, но не и на вкусовите качества на храната, разбира се, и сутрешното прочистване, което е от много голямо значение. И разбира се, хранителните добавки, които са препоръчани по режима, чайовете и всички останали лечебни инструменти, за които отново казвам, че ще поговорим друг път. И така, ако имате някакви въпроси или коментари по темата, ще се радвам да се свържете с мен и да дадете вашите предложения, да ми кажете вашите мисли по въпроса, дали познавате Антони Уилям, дали знаете нещо за него, дали сте изпробвали нещо, което той казва, има ли ефект и така нататък. Ще се радвам да бъда полезна с каквото мога. Ще отговоря на всеки, който се свърже с мен. Можете да го направите в Facebook по месенджера или на електронната ми поща nadia@seacredo.com. И така, с това приключва днешния епизод. Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да го изслушате. И не забравяйте, че детайлите са от значение. До следващия път!